беше невероятно зрелище. Рали, Твърдица Елена и заради тяхното участие. Имаха своите технически проблеми, особено в специалния етап Елена Твърдица, но въпреки това издържаха на темпото и са втори на финала на състезанието. И господа, Крум Дончев. Страхотно състезание. Сигурен съм, че бяхте готови за победата. Показахте го снощи в първи специален етап. Как мина днес състезанието? Знам, че имахте много-много трудности. Състезанието беше чудесно. Наслаждавахме се на етапите, наслаждавахме се на новия ни автомобил, трупаме опит така с километри. Щастливи сме, че успяхме за първи път да участваме с новия ни автомобил на тук в Твърдица. Натрупаната загуба от повече от минута в специален етап номер 5, като че ли се оказа решаваща за изхода на това състезание за вас? Смятам, че всички нови автомобили претърпяват през своите болешки, минават през своите болешки. Надявам се да го излекуваме още за следващото състезание и всичко да бъде наред. И аз се надявам феновете да го виждат все така в темпо, както беше с нощи. Пете, как виждаш изхода на шампионата? Три състезания до края на сезона предстоят. Разбира се, че няма да се предаваме, ще се бориме до последно. Надявам се за бъдеще да се представяме по-добре с новата ни кола. И това е, да свикнаме по-бързо. Благодаря ви. Дами и господа, Крум Дончев, Петър Иванов, трикратни победители.